Здравейте на всички, аз съм Сами и в днескашното видео ще реагираме на новата песен на Джулия Нека. Джулия, последната й песен беше за една раздяла, която се беше случила в нейния личен живот. От тогава тя не беше пускала нито една песен. Тя прави големи паузи по принцип, а пък според мен трябва да е малко по-продуктивна, за да може да се навакса времето. Но това са все пак само мои възгледи, може би нейните са различни, очевидно. Така че нека да видим какво ни е приготвила Джулия с песента си Нека. Но преди това само ще видя кой е работил по проекта. Музиката е на Деян Асенов, текста е на Джулия и Анастасия Мавродиева, което означава, че очаквам силен текст, както и аранжимент. Аранжиментът е пак на Деян Асенов, режисьор и сценарист е на Торекс, оператор е на Радослав Гочев. Добре. Окей, значи би трябвало да няма слабо. Сега ще проверим това. Преди да започнем, само ще ви помоля да оставите по един лайк, понеже така ще ми помогнете изключително много, и да се абонирате за канала ми с камбанка, за да не пропускате следващите видеа. А сега нека да започваме. Новата ти като някой ден пита те за мен. Любов голяма бяхме и кажи, но ти я разруши. Сега съм болката ти в цигарята ти, заради която пушиш. Онази песен съм аз, дето новата ти постоянно ще си пуска. Солта съм ти в рамите, като се сетиш нямаме се. В гърлото ти буцата, дето гори. Помислиш ли си как целувам друг за лека? Окей, много добре започва песента, много е приятна, клипа е доста готин. За момента няма много забележки, единствено, че може да е малко по-разчупена самата песен, но да видим все пак какво се случи по-нататък, така че нека продължим. Сега боли ли нека? Бях причината, че пак си пил и никога с мен не беше мил. Аз бях оная, дето все ти беше тая, че сърцето и си наранил. Бях напълно полудяла, влюбена и ослепяла. Да се раздавам само аз, на това ли казваш нас? Съдбата сменя ни местата. Да, това е горе-долу въз основа на миналата и песен. Не знам дали ще има някакъв неин период, където ще се залага само на такива песни. Възможно, но очаквах да е нещо извън вече тематиката за раздяла и така нататък. Специално от нея, това го очаквах. Но в случая това не е така. Миналата песен ни даде този вайб, в тази песен дава абсолютно същия. Малко става еднообразно, но все пак нищо не мога да кажа за песента. Хубава е, просто тук не ми е много окей с факта, че въртим една и съща тема, но в крайна сметка така е решила Джулия. Сега съм болката ти в цигарята ти, заради която пушиш. Онази песен съм аз, дето новата ти постоянно ще си пуска. Солта съм ти в рамите, като се сетиш нямаме се. В гърлото ти буцата, дето гори. Помислиш ли си как целувам друг за лека? Сега
сетовете са много хубави, Джулия е много красива. Единствено, може би ще имаме проблем с това, че темата, нали, е най-съща като в миналата песен и се приближава горе-долу и текста като концепция, но всичко останало ми харесва. Сега съм болката ти, в цигарята ти, заради която пушиш. Онази песен съм аз, дето новата ти постоянно ще си пуска. Солта съм ти в раните, като се сетиш няма месе. В гърлото ти буцата, дето гори. Помислиш ли си как целувам друг за лека? Теб сега болите, нека. Изгледахме видеото, чухме песента, а сега е време за обобщение. Нека започнем от там, че видеото е много готино. Текстът е много приятен за слушане, много ти бърка едно в душата, изпяването на Джулия е уникално. Просто не ми хареса това, че е най-съща тематиката като в миналата й песен и няма нещо, кой знае колко по-различно. Но песента е хубава, затова от 1 до 10 ще дам 9. Очаквам поне следващата или айди по-следващата песен от Джулия да е малко по-купунджийска, но все пак това не го решавам аз. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да ударите по един лайк, понеже така ще им помогнете изключително много и да се абонирате за канала ми с камбанка, за да не пропускате следващите реакции. Аз бях Сами и с вас ще се видим следващия път. Да се надяваме, мисля, че ще бъде с песента на Галин. Ще видим. А до тогава, чао! Сега съм болката ти, в цигарята ти, заради която